Ах, каква си антилопа! Газела! Да си сера на късмета. Сигурно това е боксовата крушена гранушка, с която правим мускули всеки ден, ма тъй като гледам ни личи. Гледайте, от толкова зорчак цикъл е пуснала. Тук има толкова много радиация, защото баба Гранушка е пръднала една голяма слонска предня с 200 км в час. Чак какво да е разбила тук. Това ми е логичното обяснение. Елара те гръмна в черната глава. Моля те, спри да се разкрачваш. Знам, че си проститутка, но в момента сме на камера. Не е сега момента, бабо. Какво ще ми даде това кладенче? Чук. Ела да ти скъртя зъбките, бебе. Благодарение на твоята книга с заклинания, сега с моята черна магия ще ти направя ритуал, за да може да изчезнеш веднъж завинаги от тук. Така, започваме. Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche, los antiguos dioses invocamos ahora. Бурни аплодисменти, благодаря ви. Абе, бабо, пак не си разбрала сценария, бе. И едно нещо не можеш да направиш като хората.